Ето ви гледка от моите родопи. Те не са мои, на всички са, ама от са по-близо до мене. Това е село Враненци. Тук имам един колега, приятел. Живее тук долу. Как са се крили на времето помаците? В смисъл такъв, че тук долу е, нали, българи, които са помъчени от турците и се наричат помаци. Това е. Българи, а не турци. Българи, но просто са натиснати, много яко натиснати. Толкова яко натиснати, че са дошли и са се скрили тук долу, бе. Тук долу са скрили, бе. Еги. Бойко Борисов е идвал наскоро път тук, ще ми прави тия пътища тук на тия хора. Ох. Обаче друго да ви кажа. Тук върват старите пари. Тук върват старите пари. Вижте какви гаражи. Вижте какви гаражи. Ох. Вижте сега, гаражи мода нема. Обаче колите са на ниво. Гаражи мода нема. Обаче колите са фейслифт. Ето бе, какво? Виждате ли какви клипове ви правя само? Все едно сте тук при мене. Гледайте какво става. Гюбре. Вижте гюбре. Гюбре, бе. Гюбре. Ето петел. Много як. Бахти якия. Бега. Каква тази кокошка? Лили, каква скубана кокошка? Майко! Тук поне каква много яка къща. Това е на моят приятел къщата. Новата. Метката. Метката. Вратата кована от друг мой колега направена. Всичко ме е ясно. Пичове, гледайте тук турско. Турско. Гледайте. От турско. Това е вече от турско. Ето. Това е от турско. Като ви кажа, значи е верно. Гледай какво става. Гледай къде е колата, човек. Собственика на тази кола се нарича Али. Вижте каква косачка. Гледай, ще досне на сбирката на ТДМ. Бах ти яката косачка. Деле, каква яка косачка. Деле, бах ти яспуха. Много яка. Тук е много хубаво. Тук е много хубаво, е. Гледай какво става, дърва. Тук е много широко едно, хубаво. Аз не мога да обърна един час. Не знам. Не знам какво ще правя тук. Леле, къде дойдех? Леле, майко. Айде. Теле с БМВ седмица там вътре. Виждате ли? Майка, модеб! Гледай мотор фърлен. Некъв мотор. Къв ще да е? Айде, аз обръщам.